И здравейте хора, как сте? Добре ли сте? Надявам се сте добре. От доста време не съм качвал клипове, може би от няколко месеца, за което се извинявам, но то надали ще ви пука. Днес за какво ще си говорим? Както сте видяли от заглавието, ще си говорим за скандала в кавички, който участниците в този скандал бяха Кралски и Мъци. 100% знаете кои са тези двамата. Особено Мъци. Мисля, че го знаете. Той е почти с половин милион абоната в YouTube. Така че най-вероятно го знаете. И Кралски би трябвало да го знаете. Ако не знаете кой е Кралски, ще оставя линк долу в описанието на канала, ако искате да видите за какво стана въпрос, да видите неговия контент и така нататък. Може би ще ви бъде интересен. Също така ще остава и долу в описанието канала на Мъци, нали, ако не знаете кой е, но 100% знаете кой е, но все пак трябва и да спазвам правилата за fair use на YouTube, така че ще трябва и да му сложа и описанието на канала, да му сложа линка на канала в описанието. За какво ще си говорим? Както казах, за скандала между Мъци и Кралски. Мисля, че се оправиха, нали, Мъци беше качил клип, след това Кралски беше качил клип, отговор на неговия клип. Какво целя с този клип, с моя клип? Искам да отговоря на Мъци от името на Кралски, нали, и с мои думи просто, защото според мене Кралски не отговори както трябва. Нали, пак стана хубаво видео, отговори му на, нали, там на въпросите или там, нали, отговори му на всичко, нали, даде някакви аргументи, нали, аргументира се доста добре, така че да, общо взето, нали, няма какво да се каже, обаче има някои неща, които трябва, нали, да се кажат, нали, трябва така да се изтъкнат. Мисля, че е добре да се каже, защото Кралски това не го е казал. Но аз естествено ще направя това видео, за да си кажа, нали, моето мнение. Какво е по въпроса, да кажа за Мъци, какво мисля и за другите такива индивиди като него. Но да, надявам се да ви е интересно видеото и нека да започваме. И нека да продължим с видеото. Мъци каза в неговия клип, няма да ви пускам част от клипа, защото 100% сте го гледали, па може да си пуснете и да си го гледате. Но той обвинява Кралски, че с неговите реакции той изпраща негативни хейт коментари, например, така да го наречем, и изпраща хейт коментари към хората, които е реагирал. Първо искам да кажа, че никога не съм чувал Кралски да казва: отидете и хейтете някакъв, пишете му някакви коментари, или да казва на малките деца, например, защото ти го обвиняваш, че неговата аудитория, нали, която е детска, нали, Лушкин в кавички, е нападнала там, мисля, че оня Далпоксик антилопни, не знам как се казва, не ги знам, не ги гледам, и някаква Миншо, не знам. Не съм и фен, така че не ги гледам, така че съжалявам, ако им бъркам имената. И Кралски обвинява, че с неговия контент, с неговите видеа подканва неговата аудитория от малки деца, в кавички малки деца, и ги кара да вършат някакви щуроти, да хейтат и така нататък. Така, първо, аз в нито едно видео на Кралски, което, нали, съм гледал, никога не съм видял момчето да казва: абе, одете, хейтете тоя, направете това и направете онова.
нали, да казва на аудиторията му, нали, да отиде да пише хейт коментари, например, или като ви някой на улицата, някой да го хейти и така нататък, да хейтат хората, които е реагирал на тях. Аз мога да кажа, че никога не съм виждал от страната на Кралски той да казва идете хейтете и така нататък и така нататък. И да, и Мъци в това го обвинява. И да, искам да кажа, че първо, според мен Кралски няма чак толкова голяма аудитория от деца, например. Мисля, че неговата аудитория, аз нали, съм също човек, който го гледа, аз съм зрял човек, нали, здраво стъпил на краката си и нали, влязал в колелото на живота, така бих казал. И съм зрял, нали, вече съм нали, в такава възраст пълнолетна. И да, гледам Кралски. Мисля, че доста интелигентни хора гледат Кралски, нали, има и деца, нали, на 15-16 години, 100% го гледат, нали. Но мисля, че не вреди на младото поколение, както той вика и както Мъци, нали, каза. Също, което каза, че Мъци също каза, че Кралски е възпитавал поколение на... И също Мъци каза, че Кралски е бил възпитавал поколение на агресори. Това според мен изобщо не е вярно. Аз по никакъв начин не съм видял в неговите клипове да промотира агресия и примерно да казва на аудиторията си отидете и хранете тоя, например като го видите на улицата и така бийте го и така нататък. Аз не съм виждал такива работи. Според мен Кралски не възпитава поколение на насилници или там побойници и така нататък. Та, Мъци, искам първо да те питам, надали ще го гледаш този клип, не ме интересува, но искам аз да те питам един въпрос и по-скоро да вземем да размишляваме малко. Та, Мъци също беше казал, че с неговите реакции, нали, неговите фенчета, нали, отиват в коментарите на другите и там пишат хейт коментари и например като някой фен на Кралски, уж фен, нали, види някой от тези лица, които Кралски е реагирал в клиповете си, нали, да ги замерят с камъни или просто някаква агресия да има срещу тях. Та, Мъци, нека те питам нещо. Първо, аз си спомням, мисля 2015-2016, си спомням кога беше почнал да реагираш на Лазар БГ или там къв беше и на Cooking Time BG. Та, аз си спомням, че доста ганно се държеше с тях. Нали, ти казваш се в клиповете, моля не отивайте да хейтите, не отивайте да пишете хейт коментари и така нататък. Нали. Това го каза, аз не мога да споря. Ти това си го каза в клиповете. Нали. Но аз си спомням много добре, че заради твоите клипове, които ти си реагирал на Лазар БГ и на ония Cooking Time BG или не знам, но си спомням, даже съм гледал едно видео, мисля, че ми беше излезъл някъде на Лазар БГ, който той обяснява, че заради теб, даже аз съм виждал твоите фенчета, така да ги наречем, твоите фенчета са отивали в коментарите на Лазар БГ и на Cooking Time BG и са писали хейт коментари. И аз съм го виждал, че твоите фенове отиват под коментарите на други ютубъри, които ти си реагирал и които са участвали, нали, в твоите клипове, като Cooking Time BG или Лазар BG. И някои от твоите фенчета са писали хейт коментари на тези двамата. И също така, мисля, че мисля, че имаше някакъв случай, където с Лазар БГ го подиграваха постоянно заради теб. И аз не знам ти изобщо дали си извинил. Мисля, че не си извинил изобщо. Така, искам да обърна летвата към тебе, Мъци. Ти плешиво човече. Няма нищо лошо си плешив. Ти даже вече не си плеши, ти си, нали, сложи коса там и така нататък. Това не е моя работа.
Та, когато ти правиш този контент, който Кралски прави в момента и да кажем ти сега си на неговото място, аз тогава ще кажа, че и ти промотираш агресия. Преди я промотира, сега не знам, не ти гледам клиповете, но преди си я промотирал. Да, и пак ще кажеш, и например ще кажеш като Кралски, аз не съм виновен, нали, че моите фенове, няколко от тях, нали, са отишли да пишат хейт коментари и така нататък. Да, но и твоите фенове са го правили, брат. Нали, нямаш право да кажеш, че не са били твоите фенове, например. Защото, нали, във всяка една фен база, например, има някакви такива нискоинтелигентни маймунчета, които ще направят някоя просотия човек и някоя ще отия. Така че не знам, човек, просто ми отговори как стават тия неща, човек. Значи викаш първо на Кралски, обаче не гледай себе си, човек. Нали? Когато ти си реагирал на по-малки ютубъри, например. И от тази реакция на тези ютубъри някои от твоите фенове са отишли в техните коментари и са писали всякакви хейт коментари. И да. Това исках да поговоря. Просто според мен Мъци изобщо няма право да говори за хейт и така нататък. Даже според мен нямаше смисъл да прави това видео, но не знам, човек. Не знам това, аз съм много бърган в момента. Но да, Мъци ти забрави тези времена, които и твоите фенове отиваха при други хора, които ти си реагирал и са писали хейт коментари и са подигравали на тия хора, които ти си реагирал. Така че не дей се прави и ти на светана вода на една пита, защото и твоите фенове така са прави. Да, знам, че ще кажа, че те не са твои фенове, така нататък са някакви, но нямаш право, човек. Нямаш право. Аз не знам какво друго да кажа, човек. Не знам, аз просто съм без думи. Това крадеца вика дръжте крадеца. Същата е работа, човек. Същата е работа. Не знам какво ще да кажа. Не знам, аз съм без думи. Това ще бъде края на видеото. Надявам се да съм си казал моето мнение. Дано нашите мнения да се взаимстват. Имам предвид и се надявам да мислите по същия начин като мен. Ще се радвам да напишете по един коментар, например, да видя вие за какво мислите. Вие какво мислите по тази тема, по тази драма, която стана с Кралски и Мъци. Тогава ще ми е интересно да видя в коментарите. Не знам кога ще има друго видео. Евентуално някога, не знам. От доста време ме нямаше, но лека по лека ще почвам да качвам пак клипчета чат-пат. Не обещавам. Така че няма да оставя двата си абоната. Надявам се видеото да ви е харесало. Ще оставя линк за канала на Мъци и на Кралски. Ако искате да отидете да ги видите, особено за Кралски, препоръчвам ви да отидете да видите канала му. И да, надявам се видеото да ви е харесало и до следващия клип. Чао!